След половин час обикаляне в стадиона и търсене на пътя за тук долу. Най-накрая стигнахме, направихме си готини снимки. Митко продължава да снима. Намираме се долу, минахме през тунела, през който излизат играчите на двата отбора. И в момента сме долу на стадиона почти. Сега вече може да добиете представа за големината на стадиона, от всякъде е пълно с разни чужденци, грозни. Ама това е. За 55 евро, от толкова. Als je zelf een stuk naar beneden houdt, dan een mooie panorama maken. Wat is dit? Dat is een mooie panorama. Maak jij van mij zelf een beetje zelf een stuk? Met zelfs te proberen te snimmen. Dat is kameekje naar wat het wordt. Не като нашия национален стадион Дървини, с прошени седалки, с подгрев, кожени, хубави. Всички известни играчи са седяли на тях. А това е тунел, от който излизат играчи. Тук е излизал Марадона, Свичков, Меси, Роналдиньо, Неймар. Това да яко снимаме. Само изпейте, даже и елен битли.